Джек, дръж! Жужа, моля те, дай ми малко. Наистина обичам тези дъвки. Няма, Маруся. Мама ми ги купи. Жужа, дай ми малко, моля те. Жужа! Майката на Жужа й позволява да ги дава само на мен. Точно така. Ето ти, Патрик. Знаеш ли какво, Жужа? Вчера платих за теб в кафенето, а ти дори дъвка не можеш да ми дадеш. Никога повече не се доближавай до мен. Да се махаме от това очно, момиче. Патрик, виж, изядох половината и половината остана. Ще изядем на следващото междучасие. Маруся! Патрик, и ти си вземи дъвката. Жужа, това е защото беше толкова алчна. Бъни са готини! Бъни са най-добрите! Бъни ще спечелят! Бъни са готини! Бъни са най-добрите! Бъни ще спечелят! Бъни са готини! Бъни са най-добрите! Бъни ще спечелят! Слушайте, мушуретки, може ли да извикате нещо друго? Например, баскетболистите са орли. Защо винаги викате само бъни са най-добрите, бъни са най-добрите? Баскетболистите не са ли най-добрите? Специално за вас, момчета! Баскетболистите ни са орли! Да! Готини са нашите баскетболисти! Да! Баскетболистите ни са най-добрите! Да! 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 Yes! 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 Е, момчета, доволни ли сте? Разбира се! Ние сме много щастливи! Yes! Супер! Видяхте ли ги как тренират? Какво ще кажете за това, че напоследък изглеждате ужасно? Защо ние? Момичета, караме се, защото им завиждаме. И им завиждаме, защото са по-добри от нас. Ето защо вие двете трябва да намерите талисман. Ние. А кой е капитанът на нашия отбор? Крати, капитанът на отбора си всъщност ти. Момичета, не разбрах. Отбор ли сме или не? Отбор сме, Кати. Спри да ни тормозиш. Наистина искам да кажа. Дайте ми вашите костюми, но това не е добре. Ще ви пожаля. Значи, или трябва да намерим талисман, или екипът ни ще се разпадне. Ами, намери талисман! Нека започнем да търсим талисман още днес. Днес трябва да намерим талисман. Ние сме най-добрите! Дима, там и там и там. Слушай, Самато, ти стара жена ли си? Дима, всъщност аз съм мажоретка. Тялото на мажоретките ги боли. Мускулите се разтягат. Ти не си мажоретка. Самато, ти не си мажоретка. Това, че си откраднала костюма, не означава, че си мажоретка. Точно така, няма да ти правя масаж. Дима, направи ми масаж. Аз съм мажоретка. Всеки ден съм мажоретка. Какво, Салато? Ти си мажоретка? Вече никой не ти вярва. Момичета, чухте ли? Какво означава? Мажоретки? Всъщност аз съм мажоретка. Ето моето ново движение. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Слушай, Салато, дори не е смешно. Ужасно е. Не си истинска мажоретка. Мечтите са безплатни. Салато, ела тук! Жаби, не говоря с вас. Много съм готина. Казах, ела тук. Трябва да поговорим. Хей, говори с нея дълго. Искам малко почивка. Дима, не се притеснявай. Тя все пак ще се върне при теб. Виж, мажоретките искат да поканят Салатата да се присъедини към техния отбор. Не ми пука. Жабите не са ни конкуренти. Слушай, мила, за какво се занимаваме с зелената? Хайде да отидем в кафето и да хапнем. Да! Искате да ме поканите отново да бъда мажоретка? Не, ти ще бъдеш нашия талисман. Талисман? Не. Не приемаме този отговор. Ти ще бъдеш нашия талисман. Няма. Добре, тогава ни върни костюма. Знаем, че си откраднала костюм на жабите. Бъди наш талисман. По-късно можеш да станеш мажоретка. Виждаш ли как се справят бъни? Те са отбор, а ние се разпадаме. Какъв ще бъде костюмът ми? Ще бъде ли красив? Много! Бял и пухкав? Ние сме жабите, не сме бъни. Дотръгваме. Добре. Самато, не разбирам. Оставяш ли ме? Дима, не виждаш ли? Да, Дима, оставям те. Вече съм талисман. Но още се виждаме в междучасията. Хвани се лувката ми, скъпи. Дима, ето за тебе. Костя, успокой се. Не ми трябва. Момичета, тренировката беше много яка. Много добре се справяме. Айс, гладни сме. Айс, донеси ми любимите ми бананови палачинки. Айс, искаме пица. Разбрах. Палачинки, пица, талисман, какво ще искаш? Талисманът никога не яде, той само скача.
Смайли, ти ми обеща. Сок от моркови. Един. Разбрах, зайко. Един сок от моркови. Момчета, каква пица? Пеперони. Момичета, видяхте ли салатата? Тя стоеше там и се перчеше. Да, тя може само да мечтае да бъде мажоретка. Момичета, това е. Жабите ревнуват. Момичета, все още сме най-готините в училище. Със сигурност! Патрик, разправи се с Маруся. Маруся, харесва ли ти дъвката ми? Вкусно ли е? Харесва ли ти, а? Маруся, дай дъвката! Беше чудесна. Вече изядох дъвката. Да я сплюе ли? Знаеш ли, Жужа, много си алчна. Помниш ли как ти платихме в кафенето? И ти купих лате! Патрик, не искаш ли да им кажеш нещо? Жужа, те затрима, аз съм сам! Патрик, слабак! Момичета, къде е костюмът? Тук! Не искам да го слагам! Ще го сложиш! Това е красив костюм на жаба! Но аз исках хубав, бял и пухкав костюм! Ние сме жаби, не сме зайчета. Слагай го! Момчета, това е за вас. О, пица! Момичета, ето. Благодаря! Айс, кога ще са готови моите бананови палачинки? Настя, скоро. О, това е лук. Фу, с лук е. Бляк! Вежди, ще вземеш ли малко? Добре, че е с лук. Смайли е алергичен към него. Айс, може ли пица без лук? Добре, повече за нас. Момичета, чувствам се толкова несигурна в този костюм. Може би не трябва да ставам талисман. Ти си готин талисман! Когато бъните видят, ще бъдат шокирани. Харесва ли ти? Да. Бъни, искаме да се бием с вас! Еха! Какво? Какво? Битка? Чухте ни правилно. Вече имаме и талисман. Е, ще се биете ли с нас? Нашият талисман срещу вашия талисман. Нашият талисман ще спечели! Здравейте, аз съм талисманът на жабите. Момичета, видяхте ли това? Смешно и в същото време не е. Талисманът на жабите! Защо се смеете? Смеят се, защото са слаби. Е, нека се бием. Жабите са безстрашни. Жабите не говорят. Жабите действат. Слаби, а? И какво, момичета, да им покажем кои сме? Хайде да го направим! Момчета, ще ни подкрепите ли? Да, разбира се! Талисман, да тръгваме! Приятели, сега в нашето училище ще имаме истински конкуренти. И те също имат талисман. Да, и те искат да ни победят. Искаме да имаме битка с вашето зайче! Искаме битка! Бани, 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 бани! Фрокс, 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 фрокс! Бани, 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 бани! Фрокс, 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 фрокс! Бани, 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 бани! Момичета, да го направим? Хайде да го направим! Бъни са готини! Ние сме най-добрите! Бъни ще спечелят! Жабите са готини! Жабите са страхотни! Жабите ще спечелят! Какво? Талисман, покажи им! Талисман! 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 Бани! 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 Добре! Талисман, твой ред е! Танцувай като за последно! Направи го сякаш за последно! Просто направи всичко! Всичко, което поискаш! Фрокс! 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 Виждаш ли короната? Кой носи корона? Кралицата! Това е вярно! Затова сме кралици! Жабите са готини! Жабите са страхотни! Ние ще спечелим! Жабите са готини! Жабите са страхотни! Ние ще спечелим! Жабите са кралици! Зайчетата са меки и пухкави! Баскетболисти! Бани! Бани! И какво, момичета, да започваме? Бани са готини! Ние сме най-добрите! Бани ще спечелят! Ужасно! Момичета, жабите са безстрашни! Да! Жабите не говорят! Да! Жабите го правят! Ние сме кралици! Добре, момичета, стига толкова за днес! Изморена съм! Искам да се прибирам! Даяна, имаме още два урока! Даяна, къде отиваш?
Смайли, прибирам се! Даяна, тръгваме с теб! Добре, отиваме да си вземем багажа, Даяна. Бързайте, момичета. Трябва да се преоблека, ще го направя бързо. Добре, приятели, оставете лайк, абонирайте се за канала, штръкнете върху камбанката и чакайте новия готин епизод, а ние отиваме. Настя, съжалявам, вкъщи, защото се изморих. Така или иначе ще победим тези жаби. Да, тези жаби са ужасни.